Изключителна чест е за мен тази вечер да водя този разговор между двама приятели, Георги Господинов и Олга Токарчук. Георги и Олга се познават 20 години, мисля, че и повече. Те ще говорят за това нещо. Аз пък с Георги се познавам около 20 години. Казват, че враговете на моите врагове са мои приятели, обаче приятелите на моите приятели са двойни приятели, така че по някакъв начин с Олга също сме приятели тук. Мога да ви кажа, да ви разкажа много за техните биографии. Разбира се, че един е роден в малкия град Ямбол в България, Олга е родена в град Солехов, 62-а година, Георги 68-а. Мога да ви разказвам за многото книги, които имат. Мисля, че и двамата имат повече от 20 книги вече. В най-различни жанрове. В есе, роман, драматургия, поезия. И двамата са писали също така поезия. Мога да ви разказвам и за наградите, разбира се. И двамата са получавали най-големите награди. Олга наскоро получи преди няколко години Нобеловата награда за литература, също Букър, International Booker за романа си Бегуни. Георги сега с Времеубежище получи голямата европейска награда Стрегол Европея. Но колкото и да говорим за всички тези неща, вие може да ги прочетете в Википедия, предполагам, че за да сте тук, вече сте ги и чели. Това, което аз няма да правя отделни представени на двамата, защото има нещо странно, че двамата са нещо като сиамски близнаци. Дори има нещо като някакви кентаври, бих казал. Можем дори да говорим за Олга Господинов и Георги Токарчук. Двамата родени на различни места в едно десетилетие, но има нещо почти юнгианско в това, как те са свързани. Нещо, някакво колективно несъзнавано, може би, в което те двамата от различни места на Европа имат толкова общи черти. Дори при Едгар Алан По има един термин The Uncanny, странното. Това е наистина по някакъв начин, когато чета вашите книги, чувствам тази странност, че има толкова много общи неща. Общите неща, разбира се, са и чисто формални, в начина на разказване на истории, фрагментираността, в енциклопедичното знание и пътуванията през епохи, през различни хора, но в крайна сметка това, което ги обединява най-много, е тяхната чувствителност към живота. И тази чувствителност, в която им позволява да се преродят в най-различни хора, в животни дори, в самата природа. И да направят от един доста фрагментиран свят, доста безсмислен свят понякога, да му придадат смисъл, да му придадат цялост. И мисля, че това е основната функция на писателя, да направи от нещо, което е счупено, нещо цяло, което да има значение. И мисля, че и двамата в моя свят са направили много от нещата, които са счупени цели, за което им благодаря. И другата функция, разбира се, на писателя, Олга, между другото, има в Бегуни, разказва за това, когато, може би автобиографично, може би измислено, тя не обича въпроса какво е истината, защото нещата са далеч по-сложни. Но там има, когато тя работила като психолог, защото тя завършва психология, през 80-те години прави експерименти с плъхове. И един плъх винаги някакси не следва лабиринта на другите, за да вземе накрая наградата, храната, а някакси се втурва в странични коридори. В коридорите, които другите плъхове не искат да в които не искат да влязат. И мисля, че това е и по някакъв начин ще ми изненадат. Двамата те знаят, че плъха има своята осанка също. И няма животно, което да не е чудесно. Но всъщност и литературата е
И писането е този акт на съпротива. Да не вървим по коридорите, които всички ние вървим. И да ни покажа, че има други коридори, затънтени коридори. Коридори, където маргиналното, където изоставеното, счупеното, странното може да бъде намерено. И мисля, че и двамата търсят този тип странност, нараненост, която има в света, или дори чудовищното, странното, за да могат да направят света ни по-различен и по-нов. Та, без да губя повече време, искам първо да ги питам да разкажат малко за тяхната първа среща, кога се случи, как стана, може би за своето приятелство и като сиамски близнаци. Споткалиш ми се в Берлин. Ние се срещнахме в Берлин, нали? Това е моята памет. Може би ти имаш други спомени. Ние стояхме пред някакъв концерт. Светеше някакво едно слънчице и ти дойде при мен, веднага ми направи много добро впечатление, стори ми се спокоен и концентриран и си мислих колко хубаво се говори с този човек. Говорихме си за глупости и аз просто те запомних. И дори да нямахме време за по-дълбок разговор. А след това просто започна да се случва. От време на време се срещахме на тем ти хрумна да правим снимки с розата. Имаме доста такива снимки и може би някога, надявам се да поживеем още, ще си имаме цяла стена с тези снимки. Ние ще сме все по-стари, нашите книги ще ни обграждат все повече. Това е един прекрасен образ на двама писатели, които се срещат и които вървят по своите пътища, но през цялото време нещо резонира между тях. И ако мога още да коментирам това, което каза, мисля, че има много общи неща по отношение на нашите генерации. И двамата идваме от посткомунистични държави. При теб това се вижда и при мен. Какво означава това? Да порастваш в затворена държава, без паспорти, сред мечтите за това да се пътува. Преди срещата говорихме за това, че има някакви странен феномен на подобни неща, че повечето писатели и писателки са от провинцията, като че ли провинцията пълни града с нова енергия. А може би защото в провинцията повече се чете, защото няма толкова много неща, които да се правят, като в големия град. Мисля, че са ни формирали същите четива, които тогава се четеше, така че сме чели подобни неща. И мисля, че вече на авторско ниво, на ниво на писатели, освен че имаме много подобна чувствителност, той двамата ни свързва едно постоянно, нетърпеливо, неспокойно търсене на форми. И тези наши форми, понякога те са малко изпочупени, със сигурност се опитваме да се справим с традицията на реализма в литературата. Всеки от нас има начин за това. Има нещо антимонументално всъщност в общото ни писане. Това вероятно идва точно от традицията, от която излизаме. Има нещо, в което вярваме, мисля и двамата, и това е, че нетрайното, малкото, онова, което утре ще умре, е важно. И то трябва да бъде съхранено, описано, вкарано в история. И двамата вярваме, мисля, може би наивно, че историите пазят и пренасят тези нетрайни неща. Но по въпроса за нашата среща, аз също бегло помня първата ни среща, преди много години наистина. Но това, което е важно, че през всички тези години е страшно важно да знаеш, че някъде има, някъде в Нова Руда, Олга не беше Нобелов лауреат тогава, има един писател, който там стои
до един первас или прозорец, както започва Бегуния, вижте, с един прозорец, който по-късно видях, че и моята физика на тъгата започва така. Та има един писател, който стои и който мисли света и който като срещнеш после, взаимно се окуражавате, че има смисъл да се разказват истории, нещо се съпротивлявате на това, което се случва. Това страшно зарежда. Това страшно зарежда. И това е важно. Тази обща чувствителност между някой, който живее там в Полша, друг, който живее в България. Искам да благодаря на Олга, да използвам този първи въпрос и да благодаря, че тя дойде тук няколко дни след като излезе първата й книга, след като получи тази награда. Тя дойде тук да се срещне с всички нас. И в този момент това е страшно важно. Това е страшно важно по ред причини. Ще стане дума за тях и заради войната, и заради кризите, в които живеем, и заради търсенето на смисъл. Та много ми се ще тя да зареди и вас, да окуражи и вас, така както през годините се окуражаваме взаимно, струва ми се. И освен това, да издам нещо отзад, от коридорите. Всъщност, Ога каза, че много се вълнува преди тази среща. И аз се вълнувам много. Мисля, че двамата сме имали срещи доста, но има някакво особено вълнение и вероятно е свързано с времето, в което тя се случва. И такива срещи отварят повече пролуката към някакъв смисъл, към малко повече светлина. Така че, благодаря, Ога. Олга, ти спомена малко по-рано за Централна Европа, Източна Европа, границите на това пространство. Има едно известно есе на Милан Кундера за трагедията на Централна Европа, в което той казва, че централноевропейската литература е отвлечена, така да се каже, Западът е отвлечен от нея, от Русия в случая. Че тя принадлежи по-скоро към западния тип писане, отколкото към това, което е било наложено през комунистическия режим. Пък и не само Полша, има дълга, трагична история с Руската империя, след това с Съветския съюз. Има ли според теб нещо, което можем да наричаме централноевропейска, източноевропейска литература? Има ли нещо, което някакви общи белези, които ти можеш да... Както и към Жоро този въпрос, двамата можете да изкарате на повърхността. Вече питавам... Преди срещата попитах дали вие, българите, също се смятате за жители на Централна Европа. И ти ми каза, че по-скоро това е Източна Европа. Но аз по-скоро бих дефинирала наново това понятие от времето на Кундера и смятам, че днес този феномен, който някога се е наричал Централна Европа, днес обхваща и България, и също Румъния, и също така тези краи, които са назначени с някаква обща история от комунизма, от тази окупация. Струва ми се, че пишем и мислим по сходен начин, различен от този на Запад, колкото и много винаги да се стремим към Запада. Но нашия исторически опит е толкова драматичен, толкова различен, че това няма как да не окаже влияние на нас. За мен много важен философ е Зигмунд Бауман, който е израснал, се възпитава в Полша, и когато той създава това понятие за течна действителност, очевидно той препраща, според мен, към опита на тази част от Европа, която изпитва именно тази течност, тази непостоянност. Трудно е, разбира се, да дефинираме това пространство, където постоянно се сменят границите. Това пространство, което е една такава огромна територия, където се променят политическите влияния, където хората мигрират от едно място към друго, променя се окупаторът, налагат се различни идеологии или дори езици.
където всичко се свършва и се променя, и това е една постоянна промяна, която означава, че е трудно веднъж завинаги да го дефинираме. Този опит Западна Европа го няма. Франция е държава, която има силна култура и много по-стабилна история. А също така и Великобритания, която също е била империя и има огромно влияние върху света. А ние тук някакси наполовина в съня, наполовина в лириката, в поезията живеем. Аз лично смятам, че за това много често в тази част на света, тази част, за която говорим, а особено в Полша, не познавам толкова добре българската литература, ние търсим изразяване в поезията, отколкото в прозата, отколкото в романа. И смятаме, че именно фрагментарността на поезията пасва на фрагментарността на живота ни. Смятам, че много често историята ни изправя пред такива предизвикателства, на които не можем по друг начин да реагираме, освен чрез гротеската, например, или сюрреалистичен отговор. Някой е нападнал някого от никъде. Случило се е нещо като Втората световна война или Холокоста. И тогава ние губим думите. Ние губим сякаш последователността на причинно-следствената връзка на изреченията. И започваме да търсим форма, която е способна да обхване тази неправдоподобност на случилото ни се. Имаме проблем с реализма. Аз често подчертавам това, защото целият ми писателски живот е свързан с една такава война срещу реализма. Може би защото нямаме, не се доверяваме на действителността. Тази действителност много често ни е подвеждала. Трудно е за нас като Флобер да описваме разделите и в глави отделните опити от живота. Ние по-скоро се опитваме да избягаме от това. А това е много по-видимо. Също така, феминистично бих добавила тук, че в определен начин в централноевропейската литература отсъстват жените. Сега ние сме свидетели как жените все повече, със все по-голямо увереност, влизат на полето на литературата и творят. Но когато растях, когато се възпитавах в тази литература, там липсваха жените. Затова още с голямо удоволствие бих добавила, но сега не искам да вземам думата. Тема интересува Олга от доста години, когато за преди няколко години тя каза, трябва да говорим повече сега за централна европейска литература и че нали, всички сме част от нея. Аз казах, съжалявам, ние България сме източноевропейска, точно както и ти си реагирал. И тя каза, не, тук има има едно друго деление от преди Втората световна, която изтегля, както казва Кундера, 400 км на изток. Понятието за Европа и за Запад и за Централна Европа. И това, към това, което каза Олга, ще се съглася и ще прибавя пак точно тази разказването на истории, на малки истории. Знаем, че историята се пише от победителите. Нали? Така казват. И понеже победителите винаги са на Запад, от Централна Европа, то на нас не остава да разказваме малките истории. Малките истории се разказват от победените. Победените имат тези истории, за да оцелеят, за да запазят щупеното си гърне, щупената си идентичност. И това е, това обаче е силата тук. Не знам дали си следила, в последните години има няколко такива обобщаващи статии за писатели от Централна и Източна Европа, в Италия, например, в Испания. И всички те говорят, че в момента, ако нещо интересно се случва в литературата, то се случва повече в тази част на света, в нашата част на света. Така че това с малките истории, с историите на победените, с това да застанеш на губещата страна, да си в гротеската, да си откъм Кафка или откъм Радичков или откъм Данило Киш, това са важни неща и да, има бъдеще в това. Mm-hmm.
Тук нещо за тази антимонументалност бих искал да добавя. Интересно, разбира се, че тя се случва по-скоро след 89-та година като реакция, може би, на монументалността на социалистическия реализъм и начина, по който писателите от Централна и Източна Европа бяха накарани да пишат в определени рамки идеологически, не само като идея, но и като форма. И ми е интересно, аз хванах, така да се каже, края на 90-те, тогава започнах да се занимавам повече с литература, но за мен 90-те бяха точно някакси 60-те на, както и Жоро ти си отбелязал друг път, 60-те години на Западна Европа, може би 90-те бяха това. Имаше, разбира се, огромна бедност, огромна икономическа неправда и много хора изгубиха всичко. И в същото време беше време на, как да кажа, оригиналност, на творчество. Нямаше формите, които дори за експериментална литература, за авангардна литература, в които човек да влиза. Тоест всичко се правеше леко интуитивно, според мен, в нашите региони. Вие виждате ли някакъв тип разлика, начина по който се пишеше 90-те години и това, което се случва в регионите ни сега? Промяна в типа литература, който се пише, както и отношението към литературата. Всъщност и двамата с Олга сме дебютирали. Обедвое зачали сме писати в лятах 90-х, че так? Pierwsze książki. Sete. O. Ja. Tak, ja. Tak. Няма да се отплесам, защото това ми е любима тема за 90-те. Аз наистина мисля, че тогава се свърши много работа. Много работа по разграждане на някакъв такъв монументален език, монументален поглед. За първи път, поне моето поколение, получи някакво самочувствие, че може да се разказва всякак в литературата, че можеш да си измисляш всичко и жанр включително, че литературата може да бъде игра. Такива прости неща, които преди това изглеждаха не много немислими в някаква степен, не много приети. И 90-те бяха десетилетието, поне в българската литература, ще е интересно как е в полската, в което поезията беше силния жанр. 90-те поезията беше тази, която реагира първо. Най-първо. В края на 90-те започнаха да се появяват романи, да се опитваме да обмислим какво се е случило, но поезията беше жанра на 90-те и 90-те бяха времето, в което ние по някакъв начин прекарахме по улиците, по площадите и това беше много важно, много важен университет за нас. И понеже знам, че на Олга този университет с площадите и улиците се е случил през 80-те години. През 80-та година, когато ти си била студент в Варшава. 80-тих. Да. Така че имаме тук 10 години разминаване, но за нас този опит на улицата, опит с разграждане или с по някакъв начин свобода в езика и в писането беше страшно важен. Mm-hmm. Че интересно как е при вас. Yeah, при нас 90-те години ти говориш за монументална литература, но в Полша това не се казваше така. Това беше за нас литература, която казваше на писателите постоянно да бъдат в противопоставяне на голямата политика.
И много от моите приятели автори започнаха да пишат съвсем лични, индивидуални истории, базирани на техния личен опит. И това беше истински тренд. Това беше тенденция да се търси провинцията, да се търси историята на провинцията, която не трябваше да бъде вече полска, а можеше да бъде и друга. И всички отидохме в тази посока. И след това през 2000-та година, когато говорим за разпада на комунизма, трябва да помним, че този комунизъм беше заместен от капитализма. И в Полша капитализмът през 90-те години беше изключително агресивен. И първо ние го приемахме като чиста монета, но след това започна да се събужда и критиката на това, което се случваше. Така че в началото на 2000-та година се появиха вече друг вид нишки, които бяха обществени, солидарност, базирани на солидарност, които показваха изключените от обществото. От тази гледна точка те бяха политически, но не от гледна точка на голямата история, а от гледна точка на обществената промяна. Аз, разбира се, всичко много упростявам. Аз говоря за вълни. Моля да ми простите. Сега обаче има един друг размисъл. Да преформулираме някои очевидни неща, които сме взимали за чиста монета и които ни се струваха невъзможно за дискутиране. И тук вече се появиха нишки, свързани с феминизма, много явни, опити за преформулиране на света. Една нова евангелия, едно ново евангелие на жените. Но също така нишки, които ни показват какво е отношението ни към природата, към околната среда, към екологията и това, което много ме интересува. И аз може би започнах една вълна на опити на разбиране на ново на историята. Тоест да се опитаме да намерим други гледни точки към историята. Нека да погледнем, казвам, да погледнем полската, европейската история от друга гледна точка. И това, което също ми идва на ум и мисля, че това е реакция на това, което се случва с околната среда. В Полша много се пише апокалиптични книги. Не знам това дали се появило в България. Това е изразът на страха от бъдещето. Това е много интересно движение, в което участват много млади хора и това е едно връщане към science fiction. Имате ли нещо такова? Не знам. Има, разбира се, такива книги. В някаква степен и Времеубежище е такава книга, но не съм сигурен дали още има вече такава вълна. Но това, което спомена за природата, за околната среда, за смяната на гледната точка, ми се струва много важно. И тук, понеже използвахме понятието монументализъм, аз бих добавил още едно антиантропоцентризъм. Мисля, ние сме твърде много в антропоцентризма, в това, че разказваме дори света само през нашата гледна точка. И имам един опит в физика на тъгата. Всички знаете и Стареца и морето, тази история, която е история за рибаря, стария рибар, който хваща тази риба Мерилин и как се бори с нея и колко всички сме горди, че накрая той успява да оцелее, да извади на брега гръбнака и изяден от другите риби. Месото изядено от другите риби. И си казвам, добре, а какво би било, ако имаме тази история, разказана от тази риба, от този Мерилин? Просто да си помислим в главата тази история, разказана от жертвата, не от рибаря, на който ние съчувстваме. И това ми се струва важно и мисля, че това тръгва в литературата. Има го като тенденция, тази смяна на гледната точка. Да разкажеш другата история, да разкажеш историята на победения, в някаква степен. Историята на света през очите на губещия. Мисля, че това е революция в литературата, защото винаги сме свикнали
или към разказвач сме свикнали от първо лице, който споделя свой опит, или светът ни беше разказван от трето лице, което ни разказва обективно все едно света. И ние сега разбираме, че това е прекалено малко. Това се случи също и на Запад, че историята беше пренаписана от гледна точка на жените. Защото изведнъж се оказа, че от гледна точка на жените всичко се вижда по различен начин. Вижда се от към малките неща, отдолу. И аз ще ти кажа, че аз съм вманиачена в търсенето на разказвачи. И за съжаление, вие не познавате най-новите ми книги, но те са едно вманиачено търсене на нетипичния разказвач. Когато бъдат преведени Якобовите книги, ще видите, че там разказвачът е в четвърто лице, така си я измислих, и която разказва от невъзможни гледни точки. Аз мисля, че не съм срещнал още такава гледна точка в литературата. И това вманиачаване в търсене на нови гласове ме доведе до най-новията ми книга «Емпузион». Там вече е толкова странен разказвачът. Не бих искала да чакате с голямо вълнение тази книга, но аз мисля, че това е революция. Абсолютно разказвачът е изключително ексцентричен. И може да се пишат книги с друг вид разказвачи. Мисля, че това е чувството, че патриархалният от първо лице разказвач, нарцистичен, който всичко знае, този разказвач отива в миналото. И това е голям шанс за литературата. Че всъщност в едно свое есе в чувствителният разказвач казваш точно за този четвърта гледна точка, когато споменаваш Библията. Кой разказва кога в битие, как е създадена Земята, кой е този четвърти глас, който седи извън Господа по някакъв начин и може да види света повече отстрани. И ми се стори изключително интересно това нещо, за някаква гледна точка, която да бъде всеобхватна и да може да навлиза в най-различни съзнания. И по някакъв начин да може да съединява, да обединява всички тези. Он види автора. Той вижда автора. Това е интересно, че този разказвач от четвърто лице, той вижда и автора, който пише. И тук имам обаче и аз един въпрос. Понеже говорим и за животни, за начина по който можем да пресъздадем и техните гледни точки, изобщо някаква по-различна представа за света. Има един американски философ, Томас Найгъл, който има едно известно есе «Какво е да бъдеш прилеп?». И в това есе той говори, че всъщност е невъзможно да влеземе в субективността на друго същество, дори да знаем какви са физическите стимули, които, да кажем, прилепите имат ехолокация, дори да можем да си представим какво е да имаш ехолокация. Между другото, има и хора с нарушено зрение, които успяват чрез ехолокация да поемат света и да го видят. Но тук е моят въпрос, може би по-философски. Доколко е възможно изобщо да излезем от собственото си съзнание и да влезем, дали говорим за прилеп, за животно, дори и в съзнанието на друг човек, когато толкова често сме затворени в собствената си интерпретация за света, и тя е проекция, разбира се, ние правим проекция към другия, към другите хора, но доколко затвора на съзнанието и затвора на езика всъщност могат да бъдат преодолени? В крайна сметка това прави литературата и разказването на истории. Аз мисля, че няма друг
няма друго изкуство или друга техника, която да, така, да прави по-добре това излизане от собственото съзнание и вселяване, да. Влизане в съзнанието на другия. И това става, понеже това е тема, която е обща между нас, темата за емпатията. И това е страшно важно. Всички помните този случай с коня на Ниче. Ниче в Торино, когато Ниче вижда да бият един кон, той тогава и полудява Ниче. И той скача, слиза долу на площада под прозореца му, прегръща коня, отнася няколко къмшика и само шепне в ухото на коня: "Братко мой, братко мой." И тогава припада и оттам се отключва това, което знаем като болест при Ниче, като лудост при Ниче. Или това, което Дарвин казва, много ми е любимо, затова ще го кажа пак. Той казва за животните: "Те са наши братя по болка." Тоест, ако нещо изпитва болка, значи то е част от цялата мрежа на живи същества. И в този смисъл ти можеш да имаш братство с него. И това дори да е братство по болка. И това е важно, понеже като говорим за емпатия, ние обикновено говорим за емпатия между хора. Тоест, аз съм емпатичен, ако ти ми разкажеш за твоята болка. Но ако можем да минем отвъд това наистина и да изпиташ емпатия към животно, което няма разказ, което няма език, което е отвъд езика, мисля, че това може да го направи литературата. Най-малкото, защото ние, както ще видите в едно от есетата на Олга, самите ние, както тя пише, сме направени от 43% човешки генери, човешки микросъщества. Клетки, мисля, че беше. Човешки клетки. Човешки клетки. Да. Тоест, в нас живеят още 57 други насекоми, бактерии, вируси, каквото искате там. Значи, самите ние сме вътре в себе си, вече сме мрежа. Вътре в себе си сме общество. И това е важно. Так, т.е. варто чекава Керуна. Това е много интересна тема. Аз бих искал да се върна и до въпроса, който зададе. Дали е възможно да разкажем, да излезем извън себе си по някакъв начин и да разкажем за това, което ние не сме. Ти казваш за емпатията. Аз бих искал да те попитам, Георги, дали имаш вдъхновение? Натхнение. Вдъхновение, какво точно може да го опишем? Някой може да ми помогне. Инсайт, прозрение, че нещо се случва, нещо излиза от твоето съзнание. Крум, цято е вдъхнение. Да, какво би било това? Не съм сигурен дали разбирам въпроса. Ако вдъхновението го свържим с емпатия, аз мисля, че да, те са свързани. Те са свързани. Защото, как ти кажа, ако аз чуя история, която не е моя, и тази история се вживее в нея, или тя стане моя, това ме вдъхновява да я напиша по личен начин. Да, Фелини, понеже го обвинява, че той само разказва лични истории, биографични истории, и той казва: "Ами аз си за една риба да направя филм, той пак ще бъде личен." Човек може да направи лична история за всеки останал. Та в този смисъл мисля, че да, емпатията дава вдъхновение, ако съм разбрал правилно въпроса. Защото тази дума вдъхновение е малко романтично, малко анахронично. Но бих искал да използвам тази дума в нов контекст, защото аз много често изпитвам по време на писане такива идеи и мисли, които идват при мен отвън, но не са нещо прочетено. Появява се някаква мисъл, която не знам откъде се е появила.
и измислям някаква фигура, някой персонаж, може би някои читатели знаят фигурата на Марта, то това е такава фигура, която аз не измислих. Тя дойде при мен като героиня и ми каза да я напиша. И често разказвам за това как трябваше да направя, да напиша такава сцена и да направя диалог между нея и повествователката. И тя започна да говори в моята глава и аз започнах да пиша това, което тя ми казва. Това не е което аз исках да кажа, това тя по-скоро ме завладя. Аз именно казвам на това вдъхновение и мисля, че тук в този транс, какъвто представлява писането за мен, понякога се намира отговор на това дали мога да престана да бъда себе си, да вляза в нещо, където иначе не бих могла да достигна. Това не мисля, че е емпатия, това е нещо още. Знам, че това звучи малко метафизично, но мисля като психолог, че това може да бъде обяснено по някакъв научен начин. Например, че нещо идва до мен от несъзнаваното, че нещо изтласкано се връща при мен. Нещо несъзнато, което се проявява по време на писането. И мисля, че понякога това е което ни позволява, което ми позволява да изтрия границите между себе си и да стана някой друг за един момент, чието преживяване мога да привлека в текста. Това е едното. А другото нещо, което исках да кажа по този въпрос е това, че ние смятаме, че животните нямат език. Мисля, че ние трябва да дефинираме наново понятието език, че това не е просто човешкото умение да се пишат думи и изграждане на някакви системи от тези думи, защото все пак пчелите, мравките, кучетата, те имат език, но това е по-скоро не написан език, невъобразим за нас. Едва сега започваме да опознаваме тези езици. Това е изключително сложно, особено в случая с пчелите. Това е език, който е по някакъв начин геометричен танц. Те създават фигури. Това е нещо напълно невъобразимо. Затова мисля, че може би благодарение на изкуствения интелект някога ще можем да опознаем тези езици, но също така да направим преводачи. Така както днес имаме Google преводач за хората, така може да има Google преводач с пчелите. Защо не? Или с кучетата. Пчелите имат и памет. Скоро четох някъде. Тоест, те помнят нещата от миналото си. Помнят местата, на които са били най-малкото, където са събирали прашеци и така нататък. Така че, значи, имат език, имат памет, вероятно разказват истории. И въпросът е, да, как да се научим да събираме техните истории. Да подслушваме пчелите. Но абсолютно съм съгласен с това. Сега разбирам какво имаш предвид под вдъхновение. Но ето, вижте, някакси полското вдъхновение е по-метафизично и мистично. Сега аз разбирам, моя аналог български е, затова необяснимо, в което влизаш, е как стоя сам 3:30 след обед и изпитвам абсолютно необяснима тъга. Абсолютно безпричинна, необяснима, непородена от нищо. Ако щете българска или не българска. Но тъга. И се опитвам, няма думи. Трудно е да я разкажеш. Няма цвят, няма мирис, няма сетива за това, с които можеш да опознаеш, да опипаш, да опиташ на вкус. Но тя е в тебе. И това е допиране до други светове. Това е моето българско вдъхновение. Само да добавя езиците за животните. Една приятелка, Антония Хубанчева, която се занимава с прилепи, прави в момента едни експерименти, в които използва определен микрофон, който е за китове, които са за запис и за излъчване на звукове на китове. Извън водата той да излъчва определени ехолокации към прилепите
И този прилеп да кацне на тази топка, като си мисли, че топката е гора. И всъщност се изпраща, когато прилепа изпраща сигнал към топката, не се връща сигнал ехолокация топка, а се връща ехолокация гора, че това е гора, за да може прилепа да си помисли, че това е гора и да кацне на топката. По някакъв начин тя е като тип руманист, може би, нали, опитва да излъже по някакъв начин или да каже истината на тези прилипи и да им покаже, че този предмет може да бъде и нещо друго. Но това е просто по-скоро като нещо любопитно. Но нещо, което исках да попитам и Олга, и Георги тук. Олга, ти имаш есета за правата на животните. Занимаваш се с това от дълго време. Романът ти «Кара и полуга върху костите на мъртвите» до голяма степен е свързан с това как можем да чувстваме животното до себе си, как можем да чувстваме неговото страдание и дори казваш, че ти е по-лесно да изпитваш състрадание към животни, дори от повече отколкото към хора. Там главната героиня всъщност няма да издавам какво се случва, но започват да изчезват мъже от едно село. Тя е така доста ексцентрична жена и те биват, но те са всичките ловци и имат изключително жестоко отношение към животните. Един по един те умират, като не се знае до края кой е убиеца. Но ми се струва, че една от емоциите в тази книга е гняв. И искам да те попитам доколко гнева може да бъде движеща сила в едно писане. Както и към Георги след това този въпрос. Да, тази книга беше опит да се реабилитира тази емоция, емоцията на гнева, защото гневът винаги се смята за начало на насилието, агресията, нещо лошо. А от друга страна, без гняв няма и развитие, поне така смятам, поне ако си спомня своето психологично образование и работата с пациентите, ако детето не каже не, няма да направи границата, няма да реагира емоционално към дадена ситуация, тогава то не може да се развива и затова не можем да променим агресията в света, не можем да я насочим като емоция, която е важна. Има такова красиво будистко изказване, което ще опитам да изкажа. Тези емоции, които са смятани за лоши емоции, и се опитвам, гнева води до мъдростта, а тъгата води до съчувствието. Със всичко, което смятаме за лошо, можем да намерим някаква мъдрост, която изграждам. Написах тази книга в гняв. Често използвам гнева всъщност. Искам да го преработя. Да обхвана тази негова позитивна страна. И доста се борех в тази книга по какъв начин да разкажа на хората за това, за страданието на животните, подхващайки тази тема, за която хората не искат да слушат. Аз самата, когато чета статии в вестниците, в телевизията, в интернет, аз ги затварям. Не мога да понеса това. Те произвеждат много силни емоции. И си помислих, че ако намеря правилната форма за това трудно чувство, то тогава ще им бъде по-лесно. И помислих, че всеки ще поиска да прочете криминална история и да разбере кой е убиеца накрая. И това беше такъв трик за мен. Така да кажа неудобните неща на по-популярна форма, която ще бъде невинно купувана от читателите, които ще попаднат в това в блато до уши и ще трябва да направят нещо с тази емоция. Накъсо за гнева да кажа. Да. Това е, разбира се, че ние сме в
в епоха на гняв живеем. Нали? Това е ясно. И аз съм гневен, въпреки че не изглеждам така сега. Но интересното при гнева е, че той те кара да седнеш да пишеш, а като започнеш да го разказваш, той някак си се втечнява. Той се започваш да разбираш. И това е още по-тежко. Става ти отчаяно. Или изпитваш съчувствие, както мъдрощ, казваш. Провади да мъдрощ. Да, той води към мъдрост. Да разбираш. По-скоро, да, мъдрост, но мъдростта е свързана с печал, така че мъдрост и печал в едно. Mm-hmm. Но това е хубавото. В крайна сметка, ако хората разказваха истории вместо да се хейтят и бият, нали, щеше да бъде малко по-различно. Защото докато пишеш или докато разказваш една история, не можеш да биеш другия. Някакси няма как аз да пиша тук и да ви удрям със същата ръка. И това е. И пак това е смисъл на историите, на разказването на истории. Аз трябва да кажа, че също често съм гневен, гледайки какво се случва с животните. Това ми е доста така болна тема. Изобщо с индустриалното животновътство, което и пак, нали, и Куци говори за това в Елизабет Костело. Един прекрасен роман, който ти цитираш в есетата си. И е трудно понякога човек да разбере как едно цяло общество живее в тази огромна заблуда и в това огромно насилие и го приема за нещо съвсем нормално. Разбира се, е доста противоречиво понякога да се сравнява Холокоста с това, което се случва с животните извън нашата визия, извън погледа ни, отвъд погледа ни, но то е нещо, което може човек да доведе и до гняв, и до бесилие. Така че аз така с голям интерес чета винаги романи, които са свързани с това нещо. Георги също има в своите романи, спомням си сега за тази крава, която беше от бомбите падат в времеубежище, и тя мучи, и това нещо веднага ме хвана по някакъв начин. За мен то беше нещо изключително, изключително силно. Какво мислиш изобщо за тази тема, за вегетарианството? Знам, че си вегетарианка ти специално. Аз мисля, че много се промени през последните 20-30 години. Има държави, които вече са много вегетариански. И съвсем скоро Европейския съюз ще ограничи производството на месо, защото то влияе много силно върху климатичните промени, защото производството на червено месо много силно влияе. Ние го наблюдаваме, ние сме свидетели. Мисля, че това осъзнаване по отношение на болката на животните и тяхното страдание е толкова различно, отколкото преди 50-60 години. Че ние живеем в различна реалност. Ти говореше за промишленото производство на местни продукти, на животински продукти. Сега има няколко проекта, които касаят производството на животински продукти в клетки и отглеждането на животни в клетки. И мисля, че това също е революционна крачка напред. Разбира се, тук веднага ще се появи темата на войната, защото войната ни дърпа назад с всички тези много хуманистични идеи. Тя ни дърпа назад в миналото. Тази тема към двамата, каква е ролята в момента обществената на писателя? Доколко той или тя може да бъде активист, доколко трябва да бъде в определени каузи? И тук е един и друг въпрос, който е свързан с войната и това, което се случва. Доколко писатели, които са участвали в някакъв тип, как да кажа, които са защитавали определен тип режими. Наскоро започна да се говори, нали, повече за
канцелиране дори на Пушкин, на Бродски. Пушкин е написал това известно стихотворение за Полтава, което е имперско. Бродски също за Украина има едно известно стихотворение. Други примери Бол, Селин и така нататък. Хора, които са прекрасни писатели, но които са защитавали определен тип режими, които ние намираме за неприемливо в момента. Да. Те са два въпроса. Два въпроса, но доколко можем да четем, как можем да четем тяхната литература, по какъв начин и също така доколко писателската роля е също тази на активист. Аз ще се опитам с първия въпрос да започна. Понеже мисля, че и двамата с Олга сме от писателите, които имат позиция, които имат ясна позиция. Разбира се, мечтая си да има време, в което аз да не трябва да скачам на площадите или да ходя на митинги, да си седя в една къща и да пиша. Мисля, че това е нормална човешко желание. Не ми е, даже се чувствам неловко, признавам, когато съм на някакъв митинг и трябва да свиря или нещо, да скачам или да дигам ръка. Не знам. Но се налага. Но няма как. Няма как, защото това е част от чувствителността на писателя. Ако си перде, да видим как ще преведете перде, ако си перде, тогава не мога да пишеш тези книги. Ако не те дере от всякъде, не те боли от всякъде, ми пиши си там някакви измислени истории. Така че няма как. Аз мисля, че и това, което прави Олга по всички тези каузи, и това, което в момента правим или там се опитваме да дадем глас на всичко свързано с тази война, е то отвъд трябва или не трябва. Просто го правиш. Това е поне моя отговор, но мисля, че така е и за Олга. Олга, може да продължиш. Да, съм съгласна, че по някакъв начин това е въпрос на темперамент. И така се случва, че писателите обикновено са интровертни, малко боязливи хора, които не се чувстват много добре в тълпата. Аз, например, имам такива страхове, когато съм в големи групи хора и много трудно понасям тълпите. Имам дори вегетативни пристъпи. Но със сигурност винаги ходя на парада на равнопоставеността. Но аз не мога да кажа, че някой артист трябва да прави. В изкуството няма трябва. Това е нещо, което идва отвътре. И мисля, че моята активност по-скоро е свързана с чувствителността към чуждото страдание, изключване, а не толкова идва от усещане, че трябва. Аз просто реагирам инстинктивно. Аз не съм тип активистка. Аз не умея да действам, да правя нещо навън. Предпочитам да седя, както казваш, в къщи, да пиша нещо, което по някакъв различен начин ще разкаже за това, което ни кара да страдаме. И ми се струва, че именно да напишеш криминален роман, в който главна тема е убиването на животни, това е моята задача. Моя начин да стигна до хората. Моят начин не е скандирането. За писателите, чието автобиографии намираме за не толкова в момента приемливи и начина, по който идеологии са използвали, продължават да използват, разбира се, да кажем, Достоевски или други писатели, и начина, по който ние променяме четенето на тези хора през тяхната автобиография. Какво мислите по този въпрос?
отваряш голяма тема. Ще кажа накратко. Разбира се, че съм против това някой да каже, няма да четем Толстой, Достоевски, Чехов или това, защото са руснаци. Абсолютно против. Но, когато започна войната и някои от писателите, живите писатели, които открито подкрепят Путин, започнаха да казват, ама как така ще ни спирате нас? Нали? Не разбирам, т.е. бих казал, че в същото време, когато нетрепко, да речем, не беше допусната в Миланската скала, в същото време някоя украинска нетрепко не е била допусната в собствения си театър, защото е бил разрушен. Или в Мариупол, или където искате. Тоест, нека като гледаме от една страна канцелирането на подкрепящите Путин в момента живи автори, да имаме предвид и тези, които са в Украина, и Жадан, който в момента е в Харков, продължава да е там, продължава да подкрепя с каквото може на фронта нещата. Да имаме и това, защото иначе лесно можем да, нали, да плачем за едните, нека имаме сълза и за украинските, и за руските. Съгласна съм с теб, Георги, защото смятам, че е друго да оценяваш изборите на живи хора, артисти, в този случай, които подкрепят някаква политическа страна. А друго нещо е да бойкотираш Толстой, което ми се струва абсолютно абсурдно. И аз говорих, че има поне два аргумента за това да оставим на мира руската класика, а именно първият аргумент, че винаги е по-добре да знаем и да разбираме другата страна. И от Гогол и Чехов можем много да научим за това как това общество, как тази култура третира насилието, индивидуализма, различните неща. Можем много да разберем и да се научим. И вторият аргумент, това чух от един украинец и това ми направи голямо впечатление. Той каза, че Русия рано или късно ще загуби тази война. Там ще има хаос, хората няма да четат. И Украина, която все пак също е двоязична държава и там се говори и руски, и руската литература парадоксално ще оцелее точно там. Защо това ми се стори много странно и футуристично, но е много възможно да е така. Защото тези войници, които вчера чухте ли за това, за руските войници, които вчера взривиха една мечка, тези руски войници, които изнасилват, те със сигурност не четат Толстой, те със сигурност нищо не четат. Това е една дива сила, с която не можеш така или иначе да се разбереш. Това е съвсем друго ниво на култура, на цивилизация. Тук се сещам за пак към Кундера, към месето се върна, защото там си спомням, че той беше написал нещо от сорта на, че комунизма всъщност осъществява руската идея, а не се противопоставя на нея. Може би в това нещо може да говорим и имперското, като осъществяване на руското. Виждате ли нещо такова в Русия? Тоест, дали това е нейната съдба по някакъв начин и това е начинът, по който използва имперското за осъществяване на себе си. Да. Стане ли дума за съдба, винаги е опасно. Да, а Русия, тя обича да говори, да за, говори съдба. За съдба. Много, да. За съдба, за душа и там умом раси и не паймати. Това винаги е така, винаги е плашещо. Разбира се, че да, има такова нещо. Преди няколко дни, не знам дали видяхте
в руската дума е внесено предложение да се преразгледа независимостта на Литва. Тоест, постепенно нещата вървят към това връщане назад, както каза и Олга, и това съм абсолютно съгласен, войната е връщане назад. Връщане назад по всички пътища, по всички линии. Връщане към, първо към 91-а, после към 89-та, после към 39-та, после към 17-та година. Това връщане назад е към миналото, мисля, че е страшно важна тема днес. И Олга пише също за това. Да, както казваш, колкото повече минало... Колкото по-малко памет, толкова повече минало. Да, колкото по-малко памет, толкова повече минало. Ти се занимаваш доста с това нещо във времеубежище, с това връщане към миналото, миналото връщането му дори в някакъв бутафорен, по някакъв бутафорен начин. Как виждате изобщо национализмите и завръщането на национализмите в момента в Европа? Нещо, което си мислехме, че някак сме преодолели и че ще говорим всъщност точно за темите за екология, за климатични промени, за начина по който ние трябва да оцелеем. И отново се връщаме в едни дебати, които са изключително анахронични и които... които спират по някакъв начин оцеляването ни, може би. Как се отнасяте към това, което се случва в момента с тези национализми? Изобщо и в Полша знаем много добре, че там нещата са доста зле. Правителството, което и забрани абортите, което се отнася с изключителна неприязани към различните, към хомосексуалните, И цялото това нещо за връщане на народното, на националното като идея, как виждате тези процеси? Това ни е любима тема с Олга и ние вече говорихме доста по това, така че, ако искаш, Олга, започни и аз имам какво да кажа. Първото нещо, което искам да кажа, е нещо оптимистично. Имам чувството, че в Полша е настъпила поколенческа промяна. Тя е все по-разпознаваема спрямо няколко години назад. 200 000 души умряха от пандемията в Полша. Най-вече това бяха възрастни хора и това беше електорат на по-консервативните политически сили. На сцената излязоха много млади хора, които вече са привикнали да живеят в глобален свят. Те са отворени. И пред нашите очи се променят акцентите в полското общество. В Полша национализмът е инструмент, който се използва от популистичната партия по един циничен и манипулативен начин. Трудно ми е да кажа доколко той действително е закоренен сред хората, доколко е нещо, което изкуствено се създава през социотехники, през пропаганда, през телевизия и така нататък. Струва ми се също така, че това избухване на национализма в цяла Европа е нещо изкуствено причинявано. Защото хората през последните 20-30 години се свикнаха да живеят в един глобализиращ се свят и всъщност и не разбират в какво състои този национализъм. За първи път говоря това, замислих за тези въпроси, че въпросът за национализма в тази война, руско-украинската, е също така изкуствено дефиниран. Че всъщност тази война използва национализма за да скара тези две общества едно с друго. Защото тази война в нея става въпрос за нещо друго. Това е война за ресурси, за империалистични влияния, за власт. И струва ми се, че тук задължение
или смелост, гражданска доблест на хората в Европа, на земята, е да не си позволяваме да изпаднем в тези националистически чувства. Разбирате ли какво имам предвид? Национализмът е нещо напълно мъртво. Да не смятаме, че този, който живее от другата страна на границата, е по-лош от нас. Това е мислено от преди 100 години, когато през 19 век се появяват националните държави. Тогава национализмът има своят смисъл, тя създава идентичност, колективност, тя е свързана с появяващата се индустрия, както например в Полша в междувоенните години, но днес национализма няма абсолютно никаква мотивация. Това е понятие, което идва от космоса, което политиците си играят с него, и тирани като Путин. Затова нека да не се подвеждаме по национализма. Да добавя и аз всъщност голяма част от времеубежище е посветен на тази тема, и казано най-късо, национализма е кич. Национализма е кич. Mm-hmm. И тук вече е въпрос на култура, да откриеш този кич. Въпрос на ум, на вкус, на разказ. Това е едното. Другото... Знаете ли, България, Олга не знам дали знае за Ботев, но Ботев е този, който примерно националистите се опитват да татуират на бицепсите си, да го присвояват и така. А Ботев казва: най-напред трябва да бъдем човеци, а после българи и патриоти. Ботев го казва. Значи ако това... И в този смисъл, какво ние трябва да правим? Преди 10 години бих казал, не ме интересуват, можем само да ги усмиваме и така. Не, оказа се, че не. В някаква степен ние не можем да... Не трябва да отстъпваме този разговор и тази позиция единствено на тях. Тоест, не трябва да се дърпаме и да кажем: правете каквото искате, аз не мисля като вас. Не, трябва да говорим, че човек може да обича мястото, където е роден, или родината, или каквото искате, по много по-цивилизован, просветен и умен начин, и спокоен начин. Това е едното. Другото го забравих. Но така да е, мисля, че сме абсолютно наясно от тази страна на публиката, на сцената, а мисля, че защото сте дошли тук, мисля, че говорим на един език и за едно и също нещо. Макар че има и един друг елемент, и това, че всъщност липсват наративи за бъдещето и липсват обединяващ... Им липсва хоризонт за бъдещето, може би, до голяма степен, особено и в Източна Европа, която очакваше първо края на... Или не го очакваше, в България не се очакваше, в Полша не ще го очаква края на комунистическия режим. Очаквахме после влизането в Европейския съюз. Стигнахме и това и се оказа, че се блъскаме в една стена, в която няма наративи за бъдещето и някакви обединяващи неща, които можем ние да приемем като своя идентичност. И може би това е едната от причините, по които толкова лесно национализма се оказа идеология, която се завръща, обединяваща идеология в този смисъл. Но тук е нещо друго ми е интересно. При разпадането изобщо на общата култура, на наративите на общата култура. От една страна това е добре, защото големите наративи, за които си говорихме и които са, може би, така да се каже, имперски до някаква степен, се разпадат на малки. Но тук идва и един друг момент. Четенето, разбира се, разчита на една обща култура, която е споделена между читателите. Говорим за история, говорим за
други автори. Вие двамата сте, както споменах, енциклопедични автори, работите много с истории, с референции, с митология. Какво се случва, когато в една култура, когато една култура се превърне в множество субкултури и всъщност за тези култури загубят общи референции, общ език? Как един писател оперира в една такава среда? Докато мислим да кажа, сетих се за тази история за племето Аймара, което е свързано и с гледните точки. Нашата европоцентрична гледна точка е, че бъдещето е пред нас, миналото е зад гърба ни. При племето Аймара от Андите, те казват, че миналото е пред нас, пред очите ни, защото вече се е случило, вече е било. А бъдещето е зад гърба ни, ние не го знаем. То просто ни застига неочаквано. Така че понякога е хубаво и да сменяме тези гледни точки, но аз мисля, че в момента имаме проблеми с бъдещето и с миналото. Абсолютно съм съгласен, че нямаме хубав разказ за бъдещето. Не сме си съчинили бъдеще. Някой беше казал, че в нашето минало имаше много повече бъдеще, отколкото днес. Някак си бъдещето се е изчерпало. Имаме дефицит на бъдеще. И проблемът е, че когато имаш дефицит на бъдеще, някак си те влече да се върнеш назад, да търсиш спокойствие в миналото, убежище в миналото. И за това всички идеологии на миналото днес са много силни. Те са вече готови и измислени. Те някак си лесно се пълнят с кръв. Лесно е да ги извадиш и да кажеш, ето, ще те върнем там. Нали помниш колко велики бяхме? Не помня колко велики бяхме. Не сме били никога толкова велики, но щом ми разказвате, може и да повярвам. Тези идеологии на миналото, с тях имаме сега проблем. И нещо, което много харесвам на Бродски. Аз се, че Бродски, харесваш ли Бродски? Бродски казва, Смитко го харесваме много, Бродски казва, бъдещето е пропаганда. В някакъв разговор. Сега се оказва, че и миналото е пропаганда. И понеже ние, тук голяма част от вас, ние сме от 20 век, нали? Поне ние сме, тук сме, тримата сме от 20 век, родени сме в 20 век. В залата има ли някой, който е роден в 21 век? Нека да дих. Има. Добре, има. Ами, да, ние от 20 век знаем. Нас са ни лъгали с миналото. На нас са ни обещавали много минало. С бъдещето. Много бъдеще са ни обещавали. Много хубаво бъдеще, много светло бъдеще. Чека на бъдещето. А сега трябва да не се опитват да ни обещаят минало. Така че много ми се ще ние да не се лъжем толкова лесно, ама и да разкажем на тези от 21 век, които си дигнаха ръцете, че това не става така. Никога не вярвайте, когато някой ви обещава минало или бъдеще. Аз вярвам в литературата. Вярвам, че литературата разбирана много по-широко, не само като книгите, които са в библиотеките, а литературата като вид разкази, които разказваме заедно и които се разбират от различни култури, от различни държави. И всъщност смятам, че не може да съществува общество, ако не споделяме тези истории. И аз съм съгласна, бъдейки родена през 20 век, че ще има едно такова време, когато тези книги няма да са толкова атрактивни за тези родени през 21 век. Те ще си намерят други носители за разказите. Те ще играят разказите, ще ги гледат през 5 измерни очила, ще ги преживяват непосредствено. Но без разказа няма Homo sapiens, не съществува цивилизация, така че това ще остане. Ние
смородени в това време, когато бяхме родени. Пишеше се книги тогава, така че ние това правим. Но аз вече разбирам идеята да се премине към игрите. Има огромни предизвикателства пред писането. Толкова много неща да се направят. Първото нещо, което трябва да направят младите автори, то е да измислят, така както и ти каза, вече не дистопия, а създаване на визия на позитивен свят. Да създадем нещо позитивно, защото за сега гледаме постоянно катастрофални филми и гледаме апокалиптични истории. За мен много важна тема е това, за което говорих вчера, по време на пресконференцията. Никога в човешката история не сме били в такава ситуация, че сме постоянно гледани и постоянно сами себе си гледаме. Като си помислим, че преди 200-300 години само някои хора са имали огледала, толкова хубави огледала, че да могат да видят лицата си. Ако си представим това, ще разберем как изглежда живота им. А днес постоянно се разпознаваме в телефона, правим си снимки, гледам се на екран и повтаряме тази информация, наблюдаваме другите. Това е една цивилизация, в която сме воайори един към друг. Концепцията на Бентам, който философ английски, който по този начин конструира затвора, паноптикумът, в който всеки един затворник е постоянно наблюдаван. Това ние сме си го организирали сами, ние постоянно сме наблюдавани от камерите, от телефоните, от нашите лаптопи. Така че това е невероятна задача да се опише този свят, в който ние малко несъзнателно попаднахме. И ще видим как ще се развиват нашите деца в тази паноптикова ситуация, как ще се формират нашите идентичности. Вече имаме проблем с идентичностите. Това е още една голяма тема. Така че има какво да се прави. Аз бих си пожелала да съм по-млада и още да имам още сила да разбера всичко това.